И здравейте на всички, аз съм Митко и днес снимаме на Clash of Clans. Тук взимаме 30 джема и както виждате имаме 522 джема. Обаче тук имаме два билдера. И да, пред вас ще си построя другия билдер. Що има удивителна? Ще го скриншотна. Ще има удивителна. Добре, аз съм решил къде ще го сложа даже преди клипа. И готово! Имаме трети билдер! Мале! Добре. Имаме вече 3 билдера. Защо? Колко струва другия? 1000 джема. Ти са майтапи с мен. И тук вече става 1200 джема. Защото другия е 2000. Вече сме осмица. Всъщност, щом сме осмица, би трябвало вече да имаме около 5 билдера или 4. Ако сме събирали. Но аз не събирах и то още. Сега мога да си построя този мортър, който скоро няма да го построя. Искам да се построя клан Касала. 1 милион и 800 ще могат да ми донидват спелове. И ще имам achievement, не е така. Вижте си го сами, но да, би трябвало да имам achievement. И да, хора. Тук бараката ме е на лео 2. Чакайте, тук готова ли ми е армията след 12 секунди, не е така. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малко повеличих. Добре, сега ще ви покажа точно как атаквам аз. Окей, четворка. Добре, значи атакувам с 2 пъти Giant, един път барберани и един път арчер. Един път арчери. И сега той е доста трудничък. Но няма да се променя армията, аз съм си го решила. Не си сипвайте всичко като мене, между другото. Това е огромна грешка. Но аз се правя тази грешка. Защото съм ретард. Така. Ще успее. Охо, той има още лео 3 стари лаборатории. Вау. Това винаги ме е чудило. Някои хора просто се ръшват. В смисъл. То аз сякаш не съм ръжде. Вижте ми стените. Ама ще тук си сипя джант. Някой атаква ли? Мале. Чуих се. Как така? Пък то... Абсурд тук да успея. Да. Сега ще ви покажа армията ми кой лева. Чакай, вие не видяхте. Все пак ще ви кажа. Ако искате, върнете видеото на пауза. Видеото назад. Победа! Значи имам картата ми лево 2, само Baby Dragon ми е на лево 1. И в момента събирам за батъл машината, като до 10 доста. Отиде при него, май. Отиде при него, бе. Ти пак си легни. Ето. Айде, легни. Легни, бе. Ще си легни. И както винаги аз ще ви кажа някакви части. Армията не е 10-то ниво, а е 12-то ниво.
Батъл машината мисля, че е 10, защото преди беше 5. И вече всичко е на 6 ниво макса. Има и 6 танхол, където се отключва ето това. Сега ще ви обясня какво е то. Обърня се. Доколкото разбирам, би трябвало това нещо да стреля някакви въздушни работи. Все пак някакви огнени работи. Но ето на Twitch е на 12 ниво при него. Както и батъл машината на макса. What? Ето го него. Защо? Кой ще направи такава база? Кой ще направи такава база? What the fuck? Аз без проблем бих я бил. С една звезда обаче. Тук си сипам абсолютно всичко. И после бил там хората. Както и да е. Ето 6-то ниво. 6-то, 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 6-то. 6-то, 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 6-то. Да. Това 6-то е. Да. Нека видим тук как е. 11-то е, окей. Не му е тролба така. Да, също има и Лео 5 Inferno Dragon, Лео 5 О, вече могат да се правят арчер кулите. Да, ето е Лео 15 арчер кулата. Ето той в момента се прави. Ето Лео 15 6 кенана. Има ли двоен кенан Лео 15? Да ви покажа. Ето Лео 15. Да, ето го Лео 15. Двоен кенан, колко е як, хора. Мисля, че има и повече стени, но не мога да ви кажа. Само това знам от апдейта и има ново ниво на... Сега ще го видим какво не е апгрейдил. Той е такова изджелно, Значи на бомбера, на майнера, на Хок Райдера, не знам дали има, на Уиза, на пеката, на хилърката, на Poison също не знам. На Хок Райдера не знам, мисля, че максимум е 7 ниво. От преди 10 така. Ох, не знам, хора. Но виж само колко яко изглежда. Левел 15. Наистина супер сега много са се постарали. Не мога да го кажа, хора. Колко минути снимам вече? Да ми слушате глупостите. Колко време? 15 минути. 8 минути ми слушате глупости. Аз бих се направил да е нормално. Окей. Не знам защо е така. Чакайте, ще видим на обикновеното село. Нека го скаутнем. Как е в Nightwish? Как излиза в играта след Лео 14, Лео 14, Лео 5 това. Окей, той не си го е вгреднал, явно няма толкова злато. Нека видим Лео 5 е. Като това горе-долу, като мене. Да, база ми е. Както и да е, стига си ми служили глупостите. И това ще е от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. И чао!